Днес в Страсбург ще бъде открита първата сесия на новоизбрания Европейски парламент. Тя ще бъде учредителна. В началото на заседанието евродепутатите ще трябва да изберат свой представител за първите две години и половина от мандата на институцията. В последния момент за поста се появи и втора кандидатура. Освен тази на предишния председател Роберто Мецола, начело на Европарламента ще се опита да застане и Ирене Монтеро. Испанката е от партия Подемос, част от политическата група на левицата. Основното гласуване обаче е в четвъртък, когато в пленарната зала ще бъде предложена кандидатурата на досегашния председател на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Продуцентът на Нова Нюс Ивана Иванова е там. Здравей! Здравейте! Да, тук времето не е толкова горещо, колкото е в България, но ще бъде нажежено в Европейския парламент. Зад мен виждате сградата на Европейския парламент тук в Страсбург. Над 400 журналисти днес ще отразят началото на пленарната сесия за новите 720 евродепутати, избрани на вота през юни. Виждате, зад мен все още хора пристигат, а началото на първото заседание, обявено за 11 часа българско време. Избраните на вота през юни, 46% от тях не са евродепутати за първи път, а в този Европарламент България остава с 17 евродепутати, петима от ГЕРБ СДС, трима от Продължаваме промяната Демократична България, трима от ДПС, трима от Възраждане, двама от БСП и един от Има такъв народ. Акцентите в тази пленарна сесия хронологично. Днес избор евродепутатите ще направят избор за новия си председател на Европейския парламент. За сега кандидатите са двама, Роберта Мецола и испанката Ирене Монтеро, както вие казахте. Очакваше се Роберта Мецола да бъде единствения кандидат за поста, но 36-годишната Ирене Монтеро също влезе в битката за поста. Монтеро има политически опит, била е министър на равнопоставеността в Испания от януари 2020 година до ноември 2023 година. Въпреки кандидатурата на испанката, очаква се Мецола да получи подкрепа от мнозинството в Европарламента и отново да застане начело на институцията. Припомням, че през 2022 година Мецола стана най-младия председател на Европейския парламент, на 43 години тогава, когато пое поста след смъртта на бившия председател Давид Сасоли. Тя беше и първата малтийка, която пое управлението на Европарламента и първата жена от две десетилетия насам. Днес всеки кандидат за председател на Европейския парламент ще има около 5 минути да се представи. След това ще бъде проведено тайно гласуване с хартиена бюлетина, като в пленарната зала ще има 8 избирателни урни. Този процес се извършва под контрола на 8 преброители, избрани чрез жреби сред членовете на Европейския парламент. Избран за мандат от 2 години и половина, с възможност за подновяване, председателя на Европейския парламент представлява институцията в отношенията и с други институции на Европейския съюз и с външния свят. Могат да бъдат проведени до 4 тура гласувания. За да бъде избран кандидата, трябва да е събрал абсолютно мнозинство от валидно подадените гласове, т.е. 50% плюс 1 гласа. В четвъртък, може би, е най-важното гласуване за бъдещето на Европейския съюз и въобще на Европейската комисия. Очакваме Урсула фон дер Лайен да получи или да не получи подкрепа от европейските депутати. Кажи ни, защо се стигна до момента, в който Урсула фон дер Лайен вече не е абсолютно сигурен бъдещ шеф на Европейската комисия? Само до преди месец се считаше, че тя е непоклатима. И въобще има ли други кандидати? Според предварителната програма, в четвъртък Европарламента ще гласува кандидатурата на Урсула фон дер Лайен. Гласуването е тайно. Ако получи подкрепа на поне 361 депутати от 720 местния Европарламент, тя ще се върне на поста председател на Еврокомисията за следващите 5 години. Ако тя не получи нужното мнозинство, Европейския съвет трябва да предложи нов кандидат. Трите групи, които подкрепят фон дер Лайен, ЕНП са 188 евродепутати, социалисти и демократи са 136 и Обнови Европа са 77 места, теоретично имат необходимото мнозинство от 401 гласа. Опитът обаче показва, че това може да не е достатъчно. От една страна в Европейския парламент няма сигурно мнозинство, както в повечето национални парламенти. От друга страна някои от тези депутати и национални делегации открито отхвърлят кандидатурата на фон дер Лайен, дори близки до ЕНП, като френските консерватори. По всичко личи, че тя все пак ще получи подкрепата от голяма част от зелените. Фон дер Лайен се опита дискретно да спечели гласовете и на италианските консерватори в лицето на Джорджа Мелони, които са
се наброи в новия Европарламент, но ще проследим и това гласуване в четвъртък, за да видим дали проевропейските партии ще се обединят около кандидатурата й. Кажи ни тогава какви са спешните задачи, които трябва да свърши Европейския парламент при началото на формирането си, въобще след като си избере председател, какво предстои от тук нататък? Днешният ден бележи зората на един от най-разнопосочните европейски парламенти досега, защото, както знаем, има голямо по-голямо представителство на крайно десните в Европейския парламент, но първото решение, както казах, е избирането на председател на Европейския парламент, но в сряда, въпреки крайните позиции, се очаква Европарламента да изрази силна подкрепа за Украйна. В сряда сутринта лидерите на политическите групи ще направят изявление относно необходимостта Европейския съюз да продължи да подкрепя Украйна, а в късния следобед ще бъде гласувана и резолюция. Очаква се евродепутатите да потвърдят броя и размера на постоянните комисии и всички бюрократични неща, които предстоят. Добре, много ти благодаря, Иван Иванова, продуцент в Нова Нюс и твой ден с включване директно от Страсбург, където днес европейските депутати трябва да изберат свой председател за следващите 2 години и половина, а в четвъртък предстои вероятно най-важният избор за председател на Европейската комисия. Очакваме да разберем дали Урсула фон дер Лайен ще получи своят втори мандат. Сега реклама.